също на средствата, които ми бяха предоставени от Европейския фонд. И сме много радостни за такива събития, когато в такъв момент на безводие се откриват такива обекти в момента. И това е, значи, надяваме се на дъждовна година, зима. Благодаря. Господин Крумов, вие ще кажете ли няколко думи? Благодаря. Това, което искам да кажа е, че за пореден път се убеждаваме колко е важна европейска солидарност за нашата страна. Виждаме колко е безвъзмездната финансова помощ и разбираме, че ВиК оператора няма как да осигури тези средства. Има тяхно съфинансиране. Искам да им благодаря на целия екип на ВиК оператора за ангажираността и работа, която полагат да се поднови ВиК инфраструктура на територията на нашата област, защото това са само част от обекти, които се изпълняват в момента. С тяхната работа и това финансиране успяваме да намалим загубите на територията на нашата област с повече от 50%, което ни дава силите и увереността с оглед климатичните промени, че за бъдеще, дай Боже, да нямаме проблеми за водоподаването на нашия регион, тъй като нашия регион се слави с основно с туризъм. За да развиваме туризъм, трябва да предоставяме качествена услуга електроподаване, водоподаване и канализационни услуги. И както всички видяхте, тази година най-чистите плажове бяха в нашата област, което означава, че ние през последните 10 години сме си свършили работа. Подготвили сме нови сметки за останалата част на ВиК инфраструктурата с колегите от ВиК, с които ще търсим адекватно финансиране, за да можем нашата област да не се случва това, което се случи на съседни до нас области. С което искам да ви уверя, че работа в тази посока продължава активно и се надявам, особено медиите, да не задавате никога въпроса къде е водата. Водата ще бъде в тръбите и ще консумира от хората.